Здравейте, дами и господа, аз съм Инис. Днес ще покажа как да се сложите скин на CS на оръжията, само че аз се сложа на емката и ви на която искате, като ви кажа. Така влизате в този сайт, аз ще сложа линк в описанието. По-точно линка ще е под клипа, няма да е в описанието, под клипа ще е, както да е. Намирате CS 1.6 и под него скинове. Цъкате скиновете. Извинявайте. Да махна тези букуци. Така, ето имате калашник, имате тук дигъл, ако искате. Избирате си просто, ето емката. Просто така. Ето така, как да сложите. Така, избирате си от тук, аз ще си избера, да кажем. Има на българското знаме. Дигаме на българското знаме. Ще си избера някаква по-якичка търся, но няма сигурно. Ще дам айде тази. Цъкате върху снимката, дето ви показах сега. Махнете. Тук, така, нали? Това го правите малък екран. Цъкате с дясно копче и върху CS. Тук. Това може да го махнете. Това така да е пак на малък екран. Тук. После цъкате тук. Така. После цъкате тук. Чакай. Тук го слагате. И скина на това. Как беше името? Скина ви е готов на емката в CS-ката. Ви е готов. Така. От мен беше толкова. Чао. Ще сложа в описанието линка в този сайт. И чао, от мен беше толкова. От мен беше толкова и чао.